В момента пациентката е в централна реанимация на задължителна апаратна вентилация след претърпяната височетинна травма с увреда на гръдни и коремни органи, съчетана травма. Вчера е проведена оперативната интервенция от екип на първа хирургия. Състоянието остава тежко, но на този етап е стабилизирано. Има ли опасност за живота и все още? При такъв тип травма оценката е ежедневна и тогава може да се коментира. Това е много рано след травмата. А височинната травма как протича самото възстановяване? Колко време е необходимо? Височинните травми, в зависимост от увредите, които са настъпили, възстановяването е различен период, но минимум седмица трябва да мине, за да се преоцени наново резултата от травмата.